Аз съм икономист по образование. Всъщност заобиколена съм с изкуство от... Така съм израснала, искам да кажа. И с култура съм се занимавала през годините. Но давайки се на финансовата част, международна търговия, установих, че много ми липсва изкуството. И то остана някакси хоби, потребност, която трябваше да бъде задоволена по някакъв начин. И всъщност някакси случайно откриването на една нова съвременна галерия, това е далечната година на 95-та година, например, пожелах да имам някой ден и аз галерия. Впоследствие, преминавайки през различни стадии от живота си, създадох първата галерия на Златни пясъци. Там, заедно с няколко скулптурни симпозиума, имаше временен характер. Този временен характер се оказа, че е изключително изморителен и затова реших трайно да прехвърля ситуацията тук във Варна. Първата позиция, която открих като бранд и въобще като концепция, е отсреща. Започнахме с изложби на дейност, но пространството се оказа твърде малко за любопитните хора и хората, които се оказаха гладни за изкуство наистина, тъй като започнах с доста по-широк кръг от към стилове, материали, с които се работи, не само живопис. С течение на годините се оказа, че е жизненно необходимо симбиозата между изложбена зала и по-търговска част на културно пространство. В никакъв случай не можем да кажем вече, че галерията има местен характер, локален, а изключително национален, представяйки най-добрите автори от цялата страна. Превърнахме се в малко или много в културна институция, която заставяйки зад някой автор, прави неговото израстване. И като име, и като търсене, и като почитатели, т.е. разширяваме неговата популярност.